Във вторник в външната комисия на Европейския парламент бяха приети докладите за напредъка на Македония, Сърбия и Косово. В тези доклади бяха приети и поправките, които аз и моя колега Ангел Джамбаски направихме по отношение на защитата на правата на българските общности в тези страни. Що се отнася до македонския доклад, става въпрос за недискриминация на гражданите, които открито заявяват тяхната българска идентичност, за това да се честват общо историческите дати и събития и герои от нашата обща история и да се подпише един договор за добросъседство. За Сърбия призовахме процеса на превод на учебници на български език за учениците в Босилеград и в Цариброд да продължи, да бъде устойчив, да има достатъчно български паралелки в тези градове, където има българско малцинство. В доклада за Косово беше прието също така и гарантирането на правата на горанската общност.